Здравейте! Както сте видяли по заглавието, днешният клип се казва "Какво да правите, когато сте сами?" Ще ви дам 10 варианта. Така, първи вариант. Играйте с приятели. Втори вариант. Четете книга. Трети вариант. Оцветявайте. Четвърти вариант. Рисувайте. Пети вариант. Излезнете навън. Шести вариант. Снимайте клип. Така, седми вариант. Учете. Осми вариант. Пишете домашна. Девети вариант. Правете балончета от дъвки. Десети вариант. Яжте сладко. Хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми, ще се радвам, за да следите моите клипове и чао!